И здравейте хора, в днешното видео ще играем Escape Keyboard плюс едно Escape Keyboard. Така виждате аз кой лева съм. Нека ви започнем. Абонирайте се за канала, целта ни е да стигнем 50 абонати и ще правя лайвстримове точно за вас. Хора. Това беше много накосно. Не. Добре, преди на това за 20 смога. Само трябва да изчакам. Хора, по принцип аз не играя тази игра телефон, но заради вас ще... Това за колева аз колева 36 петрола младко ми. Маля това бихме. 45 няма да мога за това. И вече просто изведнъж стигнахме до тук. Вече ми дава 56. Доста. Доста за мен, но не и за някои други, защото другите много по-добре. Вече съм 37 левел. Добре, така хора. Не, маля щях да падна. Хора, ако искате лайвстрим на админа Билса на ето тази плюс едно Escape Keyboard, трябва да се абонирате за канала, да стигнем 50 абонати. Що въобще трябва? Но 27 ще пускат хора от 3. За първи път разбирам. Как изведнъж ми да... да. Никой не го видял това. Дали мога да се... стига. Това обаче колко как? Не знам дали това обаче не пъквам. Golden специал кейк аз спална кен сервер. Това не беше ли едно златно бутонче? Май хора, тази игра не съм я играл много давно, защото бях умора. Моренците. Не, искам да се правя. Направо си ми купите. Добре хора, значи това 39 лева не го видях. Хора, ако искате да видите следващото видео, да някой
Мале хора, вижте кой левел съм. Мале, това е много бързо. Колко време става това? Това има ли време въобще, че тук не се вижда? Окей, 47. Добре, хора. Ами хора, добре, това ще е видеото за днес. А от мен, чао!